day one. И обичан съм, и съм хейтван. И с много бях, да, и бях сам. И бях воден, и бях следван. Колко пъти на баща ми и майка ми казах дай пари, ги давах за на R&B-та и на снайпери. Най-новите албуми, всеки ми викаше дай гове. Аз мерих рапа си в лайкове и дизлайкове. Носих рънърски и мечтаих за найкове. По живота бягам и го дупча, сякаш носиш пайкове. Сега броя хиляди и се смея през сълзи. Моето горчиво за теб е сладко, сладко, знам го. Но мисля, че разбра, че аз не съм за кратко, кратко, кратко. На малкото момче сега ще викаш батко, батко, батко. Познай какво, отдавна вече не си фактор, фактор, фактор. Поръчвай каквото иска, че да ти е сладко. Декември 2013, аз съм на 22. Уча се как да бъда мъж, а не просто момче. Ако ме питаш как съм, ще кажа просто добре. За тая година много ми даде, но и много ми взе. Вече в молитвите ми не присъстват куп неща. Всъщност вече не се моля, а благодаря. Разбрах какво имах предвид под малките неща и че точно тях трябва да ценя. Но сега съм моята зона в моя сектор. Благодарение на семейството ми и на моя ментор. Ей, ти бебе, вдигам то за тебе, бро. Пореден motherfucking movement от ден едно. Малко оцеляваме като си е бал майката. Другите се радват на захарта в утайката. Това са моите обувки, моята пътека. Ко говориш, брат ми, нека. Моето горчиво за теб е сладко, сладко, знам го. Но мисля, че разбра, че аз не съм за кратко, кратко, кратко. На малкото момче сега ще викаш батко, батко, батко. Познай какво, отдавна вече не си фактор, фактор, фактор. Поръчвай каквото иска, че да ти е сладко. Можеш да ми викаш батко.